Чувствате се изморени без причина, а имунната ви система не работи както трябва, въпреки че се храните здравословно. Може би вината не е във вас, а в нещо, което живее вътре във вас. Паразитите са организми, които живеят в или върху друго живо същество, наречено гостоприемник. Те се хранят изцяло за негова сметка и не дават нищо в замяна. Те просто консумират вашите ресурси и остават само токсини след себе си, които водят до смъртоносни заболявания, ако не се лекуват с години. А според данни на Световната здравна организация, около 2 милиарда души или 25% от населението на планетата Земя са заразени с паразити. Да, обаче, това са само хората, при които е потвърдено. Смята се, че между 50 и 80% от хората на Земята са носители на поне един вид паразит. И най-често без дори да подозират. Това е защото хората често свързват паразитите с бедните тропически държави. Обаче истината е друга. Паразити има навсякъде, включително в Европа и модерните градски среди. Паразитите навлизат в организма най-често през устната кухина. Те успяват да проникнат през стомаха поради липса на достатъчно количество или концентрат на стомашен сок, който е естествената защита срещу паразитите. А те после навлизат в червата и там се излюпват. Имаш домашен любимец, който излиза навънка, тогава шанса да имаш паразит е да. Хелмити или така наречените черви, които биват три основни групи. Нематоди. Това са кръгли черви, като аскариди и острици. Причиняват коремни болки, подуване, недохранване, анемия и сърбеж около ануса, особено при остриците. Цестодии. Това са така наречените тении. Плоски сегментирани черви, като говеждата или свинската тения. Те причиняват загуба на тегло, мелабсорбация, кисти в черния дроб или мозъка. Трематодии, като чернодробния метил или шистозомии. Причиняват чернодробни и жлъчни проблеми, възпаление, треска и хронична умора. Други паразити биват протозите. Те са едноклетъчни организми, като Гиардия ламблия. Причинява гадене, газове, изтощение и е една от най-честите причини за паразитна диария в света. Или друг пример – токсоплазма гонди, която причинява токсоплазмоза, опасна при бременност, уврежда плода, както и при хора с отслабен имунитет, като причинява мозъчни инфекции. Ектопаразити. Това са външните паразити, като блохи, краста и въшки. Те причиняват силен сърбеж, инфекции по кожата и раздразнения, а в някои случаи дори пренасят други патогени. А освен тези класически паразити, съществуват и паразитни бактерии и гъбички. Симптомите от паразити често са игнорирани, защото те наподобяват десетки други болести. Умора, кожни проблеми, подуване, диария, депресия, а това са болести, които могат да бъдат свързани с синдром на раздразнено черво, хранителна непоносимост, хормонални проблеми и автоимунни заболявания. Така паразитната инфекция остава скрита зад грешна диагноза. Паразитните инфекции често протичат безсимптомно. Много паразити живеят дълги години в организма, без да предизвикват остри оплаквания. Особено ако имунната система ги потиска. Човек може да бъде заразен с години, докато се появят сериозни проблеми. А през това време паразитът нанася бавни, но реални щети. Изчерпва хранителните вещества и микроелементи и отделя токсини, които затрудняват работата на черния дроб. Диагностиката е трудна, бавна и ненадежна. Повечето тестове се базират на еднократна проба на изпражнения. Но много паразити не отделят яйца всеки ден. Други обитават извън червата, като черен дроб, бял дроб и мозък, а трети са в кистозна или латентна форма и въобще не се откриват лесно.
А забранената истина за измамите в диагностиката ще кача в Patreon. Ниско ниво на подозрение в клиничната практика. В много медицински училища паразитологията не се разглежда сериозно в клиничен контекст. Научното се свежда до това, че такива неща се случват само по тропиците. В резултат, дори при наличие на симптоми, паразити не се разглеждат като възможна причина. Първата стъпка е да осъзнаем, че паразитите не са мит. Те са реална заплаха, дори в градски условия. Хубаво е да се прави периодична профилактика с натурални средства. Храни и билки като чесън, вратига, карамфил, пелин и екстракт от зелен орех се използват за прочистване от векове насам. А силната имунна система е от изключително значение за борбата с паразитите. За нея е необходимо добър стрес мениджмънт, достатъчно нощен сън, здравословна диета, добра хидратация и разбира се баланс между минерали и витамини. А симптомите не трябва да се пренебрегват. При необясними проблеми от типа на кожни, стомашни или енергийни трябва да се обмисли и възможна паразитна инфекция. Когато познаваш врага, можеш да го държиш под контрол. Естествено, разумно и осъзнато. Не подценявай невидимия враг. Паразитите може да са скритите саботьори на твоето здраве. Осъзнай се и се информирай. И си върни контрола на тялото. Абонирай се, ако искаш да видиш още от това, за което медицината често примълчава. А забранените от алгоритъма тайни можеш да ги видиш само в Patreon.